първите часове на новата година вярващи се помолиха за здраве и за по-добра година. Пожелахме си здраве, късмет и за по-хубави дни през новата 2022. За благоден си на народа, да сме живи и здрави и всичко най-хубаво желая на хората. Да имат късмет много. За по-интересна година, защото тази беше доста странна. Най-вече за здраве и за успешна година. Здраве най-вече и да наистина тези пандемии, които сега върлуват, да минават и да заминават. Това лично аз за себе си това пожелавам и за моето семейство. Негово светейшество българският патриарх Неофит отправи обръщение за настъпването на новата година, в което призовава към дълбоко осъзнаване и коренна промяна в начина, по който живеем. Старата изпратихме с облекчение, а новата посрещаме както винаги с нова надежда за по-добри бъднини, за повече радост, светлина и добра воля между човеците и по-малко мъка. В храмовете в цялата страна бяха отслужени празнични литургии.